изключено. Не. Ето това го пише. А, е, сега е. Добър ден, добре дошли на пресконференцията ми. Имам през последните седмици при пътуванията ми доста такива напрегли в страната, но се радвам, че днес имаме възможност тук в София да направим по-подробна пресконференция. Още повече има някои събития, които бих искал да коментирам от последните дни. Така че основните теми, които ви предлагам за днес, след като вече си имам и основен опонент и съм много щастлив от това нещо, мога да започна да излагам тези, които бих искал да видя и в политическия дебат, и в разговорите, които имаме, в дискусиите, в така, комуникацията с обществото, с учени пленери. Първо искам да изкажа своето уважение и почитание към това, което той е свършил до сега. Той се е занимавал с строителство през своята кариера. Мисля, че се е доказал в тази област. Човек, който в областта, в която е работил, действително е постигнал добри резултати. Това, което обаче същевременно ме смущава, това е подходът, който избрава политическа партия ГЕРБ. И това няма нищо общо с кандидатурата на господин Плевнелиев. Тук става въпрос за начина, по който беше избран кандидата за президент на ГЕРБ, който навява някои мисли, свързани с опасенията, които имах и по-рано, за начина, по който ГЕРБ гледа на президентската институция. Първо, това беше очевидно еднолично решение на Бойко Борисов. Нямаше никакви дебати, различни кандидатури, обсъждания в по-широк, по-тесен, какъвто и да е състав. Дали има формално решение на изпълнителния орган на партия ГЕРБ или не, в случая няма значение. Очевидно, че пак разбрахме, че на магистралата и по пътя е станала срещата между премиер и господин Плевнелиев и определен кандидат. Което означава, че Бойко Борисов назначи кандидата на ГЕРБ за президент. С това не прави услуга на господин Плевнелиев. На второ място, мисля, че това пренебрежение към президентската институция, която виждаме у министър-председателя, някак си трябва да бъде променен. Още повече, след като ГЕРБ има аспирации към нея. Много е важно президентската институция да бъде уважавана сред най-малкото политическите лидери. Не е, според мен, приемливо подценяването, това, което говореше и премиер, че тези избори са без значение за него, че президентската институция не е важна за него и така нататък. Не е важно, не е нормално подобно отношение да продължава. За съжаление, самият ми опонент беше поставен в неудобна ситуация от министър-председателя и ако приеме един приятелски съвет, че го посъветвам да помоли министър-председателя да не говори вече, че ще му бъде пиар, както днеска виждаме в медиите. До сега господин Плевнелиев нееднократно в много свои заявления подчертаваше, че не иска, няма интерес и не иска да бъде кандидат за президент. И че това, което разбира, това, което го интересува, е страшно магистрали. И ако отворите в интернет, ще видите страшно много нееднократно повторени изявления в тази посока. Премиерът, също издигайки или назначавайки господин Плевнелиев, няколко пъти подчерта, че всъщност неговия фаворит е бил друг, бил е Цветан Цветанов, но заради лошите медии и опозиция се е наложил господин Плевнелиев да вземе тази функция. Освен това, премиерът си позволи думички в конференцията за пресконференцията за представянето на господин Плевнелиев, които надали са най-добрите и говорят за отношение. Така че му забранява повече да се появява на откривания на магистрали. Щял да му разреши
само да се появи на откриването на магистрала Тракия и така нататък. Всичко това, отново казвам, внася един по-различен поглед към отношението на ГЕРБ към президентската институция. Президентът не е човек, дори кандидат президента, бих подчертал, на който, който да било може да му забранява и разрешава каквото да било. Така че, действително, мисля, че от тук нататък ще имаме възможност с господин Плевнелиев да обсъждаме директно проблемите, свързани с развитието на България, с президентската институция, с това, каквото има да прави президента, и то с един сериозен тон. И предполагам, че господин Плевнелиев няма да повтаря, както вече каза, не може да се откаже на Бойко Борисов. Ще трябва да му откаже някои неща. И това нещо да се види. Това, което е по-съществено според мен. Според мен е важно, и аз ще се постарая максимално в дебата си с кандидата на ГЕРБ да обсъдим, и то публично, действително най-важните правомощия, които има президента, и всичко това, което бъдещият президент може да направи за развитието на страната. И това е свързано с този дебат, е свързан с конкретните правомощия на президентската институция, първо, и второ с идеите, които бъдещият президент ще има за развитие на, на страната. Това е, според мен, истинският дебат, който трябва да се състои. И аз още един път ще кажа, има възможност да реагирам веднага след избора на господин Плевнелиев. Аз очаквам, призовавам го, ние публично, открито да започнем с него тези дебати. В момента, в който той е готов, да обсъдим както президентските правомощия и какво предлага всеки от нас и какво му е виждането, така и това, което той заяви също като негова цел, така стратегическите виждания за развитието на страната. Аз съм готов. Не само съм готов, а съм готов във всеки един момент, в който господин Плевнелиев реши, че може да застанем и публично с него да обсъждаме тези въпроси. За мен има един много важен момент, който е свързан с дебата въобще, защото мисля, че всички кандидати да проявяваме отношението си към президентската институция. Президентската институция би трябвало, след като човек участва в преварата, в конкуренцията за нея, трябва да бъде уважавана институция. И трябва да бъде добре познавана институция, имам предвид конституционните правомощия и това, което президента би могъл да прави. И се надявам, че този подход, който беше използван до сега, че назначаваме експерт за кандидат за държавен глава, ще премине в реален дебат по правомощията на държавния глава. Държавният глава не само в България, а във всяка една страна е най-високият политически пост в една страна. Държавата не е фирма. Тя не иска добро управление. Още повече президента не се занимава с управление на страната. Държавният глава е политически пост, който трябва да прави политик. Трябва да чертае стратегии, трябва да има възможности, контакти, да ги налага в международните партньори на страната и да ги налага сред институциите. Думичките има един подходящ експерт, който става за всичко, ни водят към доста печални примери, които имахме. Да си спомним фиаското на госпожа Желева, която също беше представена като един прекрасен специалист, и се видя, че като я погледнах малко по-отстрани оттатък Калотина, погледът е по-различен. Имаше, когато беше назначавана Калина Илиева, също един млад перспективен кадър, видяхте докъде стигни, колко фирми фалираха заради нея. Имаше и когато се назначаваха експерти трима за една година като министър на здравеопазването. Така че аз бих бил много внимателен тогава, когато говорим за назначаване на експерти на важни политически постове. А когато говорим за най-важния политически пост, тук може би най-важните качества не са познанията в една или друга област, даже и тя да бъде строителството, са необходими политически компетенции. И аз очаквам дебата да бъде политически.
защото това е ролята на държавния глава. Аз мисля, че държавният глава, и това смятам за своя основен приоритет, трябва да има съответните контакти и възможности да налага каузата на България в международните среди. Като преди това, разбира се, той трябва да работи с институциите за изработването на тази кауза. В момента, за съжаление, ние имаме много малко ясни национални цели. И аз виждам ролята на президента като генератор, катализатор, мотор на изработването на тези национални цели. С всички институции, с всички политически партии. Така че в няколкото области, които считаме, че са най-важни, бъдещия президент да може да направи това, което българските граждани участват от него. Най-важни са гражданите, важна е България. Какви са основните приоритети според мен, които трябва да се поставят? Не само да се поставят, но и да се търси съгласие, да се поставят цели и те да се изпълняват. Те са свързани с ежедневието на българските граждани. Мина етапа, в който България се стремеше да се докаже, да стане член на Европейския съюз, на НАТО, на подобни национални каузи, вече отмина времето. Днес най-важното трябва да бъде подобряването на живота на българските граждани. Който от обиколките ми в страната през последните седмици, трябва да ви кажа, че е изключително тежък. И обяснения със световната криза и предишното правителство, особено като виждаме какво става в съседни нам даже европейски държави, са крайно неубедителни. Основните, най-важните теми днес са здравеопазването, работните места, доходите, образованието, условията за бизнес, екологията. Това са темите, които могат да подобряват живота на българите. Това са темите, по които трябва да има не само национално съгласие, а трябва да има перспектива, по която да се работи от следващия ден. Това е ролята на президента. И във вътрешен план, национален, където той трябва да работи с институциите и да развие тези програми и този консенсус, и във външен план, в международен план, където той трябва да потърси всички ресурси на страната, тези цели да бъдат изпълнени. И аз поставям като първа тема на диалога с господин Плевнелиев да уточним кои са приоритетите. За мен това са приоритетите. Тези, които споменах. И по тях аз съм готов да говорим с конкретни инициативи и конкретни предложения, които да обсъдат политическите сили. Като пример ви давам гарантираното първо работно място за младите хора. Или осъществяване реализация на всички енергийни проекти, които могат да поставят България на енергийната карта на Европа и да й дадат енергийна сигурност. Или темите свързани с огромните заплахи за природата, каквито са примерно от големи проекти, свързани с добива на шистов газ, който според мен трябва да се прекрати, защото няма оправдание за него, до може би по-малки национални проблеми, като стигнем до изсичането на дърветата от парка в Ямбол, за да може да си направи кмета парки.